Специален човек. И това е Влади Михайлов. Влади, къде си? Аплодисменти още веднъж, дами и господа. Влади, част от нашето голямо весело семейство. Честит празник! Ами... да вдигнем много шум за нашите момичета, които пеят Beatles в датски времена. И за всички момчета. Чакай. Изпросен. На здраве ви казваме също и по другия повод. Сега, аз тази песен не я знам. Обаче, понеже съм с моите приятели, ще се постарая да я изджемим заедно. Така че бъдете с ни свидетели. На здраве! Конките може да смъкнеш молитва на Бог. Thank you.
think it happens all the time. I don't know why you really think every time I'm out of the night. I can tell you, but it's all in his mind. Yeah.
каза Калин, готини парчета, ама кратки. Ама много. Yeah.
I'm
Thank you.
Сега ще ви се поклоним